Разбирай, че мразя живота. Напротив, напротив. Дори да умирам, живота с грубите лапи челични, аз пак ще обичам. Аз пак ще обичам. Деца, нека сега ми окажа въжето и пита, как искаш ли час да живееш? Веднага ще кресна. Свалете, свалете, по-скоро свалете въжето, злодеи. За него животът направил бих всичко. Летял бих с пробна машина в небето. Бих влезнал в взривна ракета, самите бих търсил простора, далечна планета. И все пак ще чу.